Здравейте! Аз съм Бата и съм пети курс медицина и ми мина зимната сесия успешно. Даже взех стипендия за много добър успех. Имам яка жена, правя каквото си искам. Колата е здрава, тя е Пасат, караме яко, караме до морето. До София, Варна, Бургас, айде газ за Бургас! Сега съм в нас, после навън. После университети. Учим яко, представяме се достойно. Няма кой да ме спре, да уча, да се развивам, да успявам на пук. На хейтърите ще кажат, че е фотошоп, но мен не ми пука, защото аз си правя каквото знам и мога. Гледайте си работата, гледайте си живота, както и аз си го гледам. Бачка, здраво, на село, гледам си двора. Ще ходя да си го съдя. Крумит, лук, маруля, зелени стар фасул, краставици, тиквички за пържене, малко картоф, после с баба ще съдиме чушки и домати, може и други неща, ако има място, разбира се. После ще ви кажа и още. Добър вечер, Пловдив, ти си по 5 путки мини купер тук в Пловдив е като София. Само курви по цял ден, само мързовам, чуда се коя да се избера. Работата ми е на карантара. Елате да покажа как се прави много пари. Сутрин до вечер само шкембенцето ми е належ. Имам очила на Хари Потър, курвите са мои, само мои. Излизам навън и ходя да гледам путки. Имам и лоза, миналата седмица го урязах. Напръсках и затреви, дано да изсъхна, че ще ми паднат ръцете от скубане. На тези гадни треви вече ще работиме като европейци. Трябва да се трудим. Стига мърза, работата е по-яко. Правим сандвичи всяка сутрин с гаджето. Да не даваме пари за закуски. Те не струват, много са твърди, много са сухи. Ще си щупя зъбите, а цените са страшно високи. Яжте си ги! Ние продължаваме напред!